от модерното настояще, обратно в миналото, когато пушката и ножът са били единствените съюзници на хиляди българи, решили да се опълчат на поробителя. Група мъже от Банско не иска дните на геройство и саможертва да бъдат забравени и са се организирали в дружина. Краси Боев броди с тях в гората, стреля с тях и накрая се весели с тях, точно както е било едно време. Важно е да подчертаем, че кадрите, които ще видите, са съобразени с епидемиологичните мерки и изисквания за брой хора, които могат да се събират на частно събитие. Пуста! Отмориме малко. И е време и аз да дойда. Така, здравейте, момчета. Не сте никакви момчета. Страшни, опасни момчета. Уважаеми зрители, представям ви дружината Перински Айдути и техният войвода Димитър Касапинов. Здрасти, Митко. Здравейте. Какво виждаме тук, защото на мен ще ми е трудно да го обяснят. 15 мъже, които сме се облекли с традиционното облекло, традиционното снаряжение. Вие сте истински хайдути. Опитваме се да бъдеме, както са били по онова време защитниците, както се казва тогава, народните защитници. Това са били хайдутите. Преди колко години се е случвало това? Еми, преди повече от 150-200 години. Опитваме се максимално да пресъздадеме визията. Оръжията има от тях, които са напълно автентични, даже участвали са, предполагам, в боеве и сражения. Войводо, къде се намираме сега, защото е доста студено, снежно, общо доста неприветливо място за среща? Така е, времето е неприятно, но и те, хайдутите по това време, не са излизали само в топло време. Не са се избирали? Не, не са се избирали. Намираме се в местността Белизмата край Банско и сега предлагам моя събрат по оръжие да ви разкаже няколко истории. Тук местността Белизмата и съседната местност Манастирчето, те са били територия на боеве, които са водили в Кресненско-разложкото въстание. Митко, аз разбрах, че ти, освен че си войвода и си основоположник на тази идея за създаването на тази дружина. На първо място това е любовта към българското, българщината, защото това са били едни хора, да се върнем назад във времето, истински. Всеки взима каквото е имал. Може би един пищов, или ятаган, или нож и тръгва без капка страх по планините да броди и да защитава своето семейство. На колко си години, войвода? В момента съм на 30. Как за тези 30 години успя да събереш толкова и знания и емоции, че да създадеш тази дружина? 5-6 години се интересуваме и усилено изучаваме историята и опитваме се максимално да пресъздаваме както е било. Тогава имаш ли момент, в който хората ти се смееха? Какво прави този човек? Има, разбира се, които се подиграват. Тия сапа на какви се правят тука, толкова ли пък големи мъже са и такива неща. Не се ли засрами тогава и не се ли, не ти ли дойде на идея да се откажеш? Не, изобщо. За една секунда не ми е минало през ума такова нещо. Мерака той, когато го носиш вътре, няма значение. Александър е най-младият член на тази група. На колко години си, Сашо? На 20 години съм. И защо на 20 години едно момче е дошло тук в този студ
и в този мраз, и в тази трудност планинска. Значи всичко идва от мерака и от тръпката. А традицията вече е най-важно да се спазва. Добре, ама твоите връстници не се отнасят малко пренебрежително към това, като те видят е така облечени? Много от моите връстници ме подкрепят и, както се казват, ми харесват снимките и дори видеа във всичко, в което участваме. Обаче доста от тях, които се мислят за повече висок клас или по-граждани, мислят, че това не е окей. Не те ли развълнува това? Развълнуваме до една степен, защото аз това го нося в сърцето и не мога да го прекъсна. Казвам се Димитър Рахов, знаменосец съм на дружинка Пиринска Айдути. Митко, това е изключително отговорна задача. Много отговорна задача, защото при падане на или убиване на, на войводата, знаменосецът застава на неговото място и повежда дружинката. Какво е усещането, Митко, да го държиш това знаме? Много гордост, много истинско и го чувстваш вътре в себе си. Иване, ти на колко си години? На 25. А с какво се занимаваш? Софтуерен инженер съм. А, т.е. ти си IT-то на групата. Може да си каже, да, точно така. Такъв човек като тебе е по-логично да е вкъщи с 3-4 компютъра, много модерни, и да пише кодове, да прави софтуер и така нататък. Ами той така беше допреди година и половина. Но след като се облякох за първи път в носия и настръхнах, има неща, нали знаеш, които не може да се опишат. Те се усещат, те са неща, които са закодирани в ДНК-то. Имам един такъв невероятен спомен от миналата година, от нова година, като се облякохме с брат ми за пръв път. И отивахме към площада, нали, където е основната дейност и хорото. И аз се обръщам към него и му казвам: брат, шапката на главата ли ми е, защото от вълнение просто настръкваш целия и наистина не усещаш, че имаш нещо на главата. И той се обръща към мен и вика: аз тук му ще да се питам същия въпрос. И в момента, в който го усетиш това, няма нужда от повече. А кой е брат ти в групата? Ето го брат ми. А, здравей, ела при нас, ела да направим една братска среща тук. Здравейте. Здрасти. Как се казваш? Аз съм Мартин. Приятно ми е. Здрасти, Марто. Ти с какво се занимаваш, Марто? Ами аз съм студент. Все още уча. Къде? Както и Сашко, в Швейцария. Така ли? Да. Малко по-далече тук, но... Как успява в времената на тотален световен локдаун да пробиеш от Швейцария до летище София и после до Банско? До летище Банско. Ами всъщност това е едната от добрите страни на пандемията, че просто успях да съм повече време тук и, както каза брат ми преди година и половина-две, като се запалихме с това нещо, през тази година успях така, нали, доста да се докосна до тези неща по-дълбоко и да, нали, огъня да се разгори още повече. Така като премръднеш здраво, не ти ли си иска това да ти е последния път, защото сега е много студено, не знам дали се усеща, но този вятър направо мен лично жестоко ме вледени. Абе, доста е студено и аз това ще ти кажа, че ако беше само за модата, сега сигурно щяхме вече да сме някъде на топо и да пием вино. Ама не, то това е, на нас ни е лесно всъщност. На нас ни е лесно, защото ние сега ще се приберем вкъщи на топо и ще хапнем хубаво месо и ще пием вино, ама представи си преди 200 години на хората какво им е било, които те не са могли да се прибират. Те трябва да се скрият по горите и да избягват пътищата. И на тях им е било трудно, да. На нас ни е лесно. От всяко ямо и двете ръце, от всяко ямо и двете нозе, избодуа му и двете очи. И ни го пита, ни разпита, туку си зея убава Яна. Боб, искам да ти кажа, че ти имаш най-възможно автентичния вид за хайдутин от преди 200-300 години. Ти ми изглеждаш зъл хайдутин. Мъчиме се. След като сме се посветили на това нещо, ще мъчиме се и да изглеждаме както трябва. Някой път сме нелицеприятни, но така е. Така трябва да изглеждаме. Наш човек от Пловдив така казваше, като ходиш да се представяш като хайдутин, трябва леко да се занемариш, да не се къпеш, да не се бръснеш, да миришеш, да си хайдутин. Хайдутина е
е изживяване, не е само да се облечеме и да сме красиви. Трябва да има и душа вътре в цялото нещо. Продължавам по тази тема. Ти ми изглеждаш готов да влезеш в който и да е филм за хайдути. Ти си готов артист. Аз артист не мога да бъда, но имаме един истински случай в Банско. Пристига един артист и в местната кръчма, в кварталната кръчма, влиза, сяда, не познава никой. И го попитали, а ти какъв си бе тук, какъв си явяваш? И той казва, аз съм артист. О, ние вика, всички тук сме артисти. Така че и ние в групата, всички сме артисти. Трябва да влеземе в някаква роля, да изчистиме съзнание, да починеме, да се почувстваме добре. Случва ли се тук това? Това е, заради това живееме. Охо, така ли било? Това е хайдути. Хайде на здраве. На здраве. Митко, така ли е накрая, на финал? След всеки тежък работен ден, това е подобаващия финал. Да, ама едно време не е било така или пак са се събирали така да си отпърли? Събирали се хората. Ето сега ще ти покажем традиционната банска капама и, разбира се, известния бански бут. Аха, кой ще ми го покаже? Ето това са момчетата. Здравейте! Здравейте! Готови ли сте? Куце казва, да. Да. Куце, откъде ще започнем? Тук на скарата сме служили. Е, това е суджук, това е кървавица. Така. Това е бобче, който ври в гърненцето. Оле-ле! Понеже това виждам, че не е готово, а имам чувството, че там това, което виси, вече е готово. Това е традиционно банско мезе, сушен свински бут. Това е известно по цял свят. И да, с едра сол се покрива целия бут в дървено каче. Стои приблизително около 2 месеца. След това се вади и се суши на проветриво место. В мазето, после се слага в мазето, там може да стои по-надолу. Колко се суши? Еми, зависи. Може и 2 години, може и 3 години. То е специално... Той е 2 годишен. Айде да пробваме един 2 годишен бут. Айде. Според мен мазето го бива. Иска вино. Иска вино. Без вино и без хубави жени не става нищо. Е, как бе, нали сме хайдути? Какви жени тука? Не може. Бански мъж без мезе, без ракия, без вино и без жена, това не е хайдутин. Да почваме. Момче, да ставам аз хайдутин. Тук какво си ни приготвил ти, майсторе? Еми, леко скромно, една тенджурка, която е пълна с банска капама. Просто като я видиш и не знаеш какво да преш. Сигурен си, че капамата е от Банско идва. Защото има и други населени места много наблизо, които твърдат, че е тяхна капамата. Спор е много голям, обаче тия спор, защото ги е яд на нас, разбираш. Нашите прадеди са отдели по Европата на времето и са докарали тази рецепта. Това го е банскалията докарало от Европата. От Европата. И сега в момента, за съжаление... Не е станало ли? Повечето е месо. За разлика от околните. Що там повече? Еми там слага повече ориз и кисело зеле. Дружино, искам да дигна една на здравица и да ви кажа, че за мен е чест и удоволствие, че сме заедно. И искам да благодаря на Бог, че ме събра с такива истински хора и приятели. И както се казва в Банско, руй новино селе, банска песен да се пее. На здраве! Здраве! Здраве!